Здравейте на всички, аз съм BG229BG и днес играем в руския сервер. Днеска ще снимам как играя на различни игри. Искам да се извиня, че не качвам толкова често, но просто знаете, учебни дни. Много думи, работа, домашни и малко на този клип ще кашлям, защото съм болна. А така. Да, в момента изкачваме връх Еверест. Сега ако ми кажеш, че това ме заведе долу, колко прекрасно нещо. Мака Цикяров пред мене. Може би след малко ще играя на Happy Wheels. Ето бе. Това станам. Ой, помислих, че има дупка. Пък той не съм видяла. Ням-ням. Ами, весела Коледа! Така, ще играем на Hide and Seek. И малко ще победим тук с хората. О! Ей, я не ма би. Повръщам ми топки. Влизам тук 13 от 15 сме вече. И ще паузирам клипът докато се заредим и докато плащам. На кой мап спаднахме, любимото място на където се крия и така. Може долу в коментарите да ми пишете вашия скайп и може да играем заедно някои дни. Ето тук ми е любимото място да се крия по принцип винаги е тук. Това съм Jukebox, перфектно, мерси, благодаря, аз ще скрием и на... Уй! Ако паднете, ако сте купче и ако паднете оттам, ставате сикър. И аз се крия тук. Винаги се крия там. И съжалявам, ако се чуя някой. Това са нашите. Пуснаха сикърте. Телефонът ми вибрира, полудява. И ще поздравям клипа. Така, върнах се. Сикър все още не е тук. Двама се сикъртим. Да, има някакво листо. Ако се чуете къде им, ще поздравям клипа, ще ви го взема да го прочете. Да, ще го поздравям. Ето. Ето там. Отстрани на екрана. Сега малко тук. Ами убиха не, докато си оправим екрана. И аз без това исках да съм купче. Ще поздравям клипа. Така. Продължаваме. Не искам. Там. Така да се пъхни там няма. Как да проверяваме дали нещо е купче? Натискате с скролбара на него, дори с менч, дори без менч. Натискате на него и то ако ви изчезне, значи е купч, нали, знаете. Някъде тук, че като играете и това ме изкушава да нещо. И като играете и като го биете, смисъл купчетата, не ви взема хилд. Искам да смахна бронята. Не може. Много с моята нитулка.
Аз така цъкам всичко. Там няма как да влезе някой. И там, имало. Прекалено. Странно изглежда. Между другото, аз знаете ли един път как се бях грешнала? Минах на тази карта, покрай един прозорец и стях така. На това блокче имаше една дупка и надолу имаше дупка. И аз някак се промуших. Не знам как се промуших и се крих там по цялото време и победихме, никой не успя да ме намерим. Смятайте какви сме, какви бъгове имам. Не обиждам този сервер, но... И това вече не знам кой епизод е на Minigеймс. Къде сте, тъпи купченца? Купче... И на мен това ми изглежда съмнително. И той повече ме би. А тук ние бяхме. Къде сме били? На втория етаж. И там сме били. Не, мая, тук излязох, не помня. Но скачвам горе. Така. Прекалено много книги, прекалено много тикви. Така следващия път се крия. Ако се падна един или тиква, качвам се на втория етаж и веднага завивам. Много добре ще го знам. Bookshelf. Там 100% някак да скачиш, освен ако тук имаш цък и скачиш някак си. Всякъде там. Чай, искам сам по-страшна. Да извадям мечето. Или следващия път и тук ще се скрия. Ако съм под, там. Но ако са някакво купче, там ще се скрия. Не там. Прекалено много книги за гледане. За какво беше да скачиш? Някакви просто... Просто стълбички за кръстайте их да има. Прекалено съмнително е всичко това. Колко останаха? Оле, 2 купшенца има 59 секунди. Оле. Мечка. Защо само там седи? И тук. Магия. Я влизам повече в тази места. Какво беше това? Остана едно купче. Да не е някакво купче, да се е скрило на супер тайното място, место, не знам ви как го наричате. Спарта! Се скрило на някакво супер мазно място. Търси, пич, търси. Вярвам на тебе. Добре, единствената стая, където сме проверявали и там са доверена на това шага, че ние победихме. Един остана, но пак не победихме, голяма работа. Това ще е всичко този клип. Чао от мене, абонирайте се и харесайте.